Какво седи в основата на успеха на твоя магазин? Продуктите. Ти си търговец и твоя продукт е най-важното, по което клиентите ще изберат теб. Или конкурент. Вече си избрал какво ще продаваш и си го качил като асортимент в онлайн магазина си. Време е да поработиш малко с настройките и филтрите за продуктите си, за да си сигурен, че клиента получава добра представа за това, което продаваш. След като влезнеш под менюто продукти на главното меню магазин, в админ панела си, най-отгоре имаш полето филтри. Филтрите ти позволяват да се показва само част от информацията, налична при търсене и предефинира резултатите, които можеш да откриеш. За да създадеш филтърен критерий, трябва да избереш кои параметри искаш да филтрират резултатите. Основната селекция е базирана на полеви параметър, име на поле или параметър. Операция е равно, не е равно, повече или по-малко от стойност, да, не и други. И стойност на поле. Кликни на филтри от падащото меню и от прозорица с филтърните резултати добави полевите параметри. Падащото меню е вляво. Ако е необходимо, избери операция и стойност в полето. Накрая кликни бутона Добави филтър. Можеш да добавиш параметри към филтърните критерии, както ти показахме вече. Можеш да изчистиш запаметените настройки в създадените филтри чрез бутона Изчисти филтри. Също така можеш да добавиш запаметени филтри към твоите нови параметри. Това позволява да използваш едни и същи филтърни критерии при всяко влизане в административния панел. За да използваш запаметен филтър, можеш да кликнеш на падащото меню Запазени филтри. То позволява да избереш предишни запазени филтърни критерии и с един клик да заредиш бързо исканата информация. Друго, което можеш да използваш, за да модифицираш продуктите си максимално добре, са инструменти. Този бутон се намира малко по-долу от филтрите и за да го използваш, трябва да маркираш един или повече продукти. След това натискаш инструменти и бързо и лесно избираш какво да се случи с маркираните продукти. Можеш да избираш от това да публикуваш или спреш даден продукт. Можеш да го пуснеш или спреш от разпродажба или да го маркираш като нов. Също така можеш и да го изтриеш. С опцията за дай тагове можеш да сложиш допълнителни или нови такива на продукта си, а с последните две опции променяш категорията и марката на продукта. Това са само два компонента на подменюто продукти, а вече имаш голям и удобен за използване набор от инструменти за модифициране на продуктите си. Защото с CloudCard е лесно.